Нашата събота стартира не с какво иде, а с здравословна закуска. Днес при мен е една дама, която е била бодибилдър. Занимавала се много с фитнес, а в момента е майка. С нея ще приготвим една много вкусна и здравословна купа. При мен е Мария Стайкова. Здравей! Здравей! Много се радвам да те видя. И на мен ми е много приятно да се видим. Да започнем с това, какво ще приготвим днес? Днес ще приготвим една закуска, която е здравословна, носи достатъчно енергия за деня, за да заредим. И най-хубавото, което може да ни донесе тази закуска, е това, че може да я направим през вечерта, предната вечер, за да е готова за сутринта. И тоест няма да губиме време сутринта за закуска. Дори е по-добре да се приготви вечер. Да. Страхотно да се залавяме за работа. Да. С какво трябва да започнем? С банан. Трябва да го намачкаме, ако искаш може да ми помогнеш. Да. Страхотно. Много обичам да правя такива неща. Докато си приготвяме ние тази така вкусна закуска, много искам да те попитам за твоят живот преди детенцето. Тоест, ти се занимавала с фитнес. Да. Как се случи да бъдеш бодибилдър? Ами, първоначално всичко беше просто така на шега. След което ме запали идеята, че може малко по-професионално да се занимавам с фитнес. И просто исках да пробвам. Не на всяка цена, но просто исках да пробвам. А след което наистина много ми допадна и реших, че трябва да се занимавам по-задълбочено с това. Малко на по-късен етап вече започнах и да бъда, в смисъл да водя тренировки, фитнес инструктор. Заедно с това се готвих и за състезания. Какъв е хранителният режим на един състезател? Толкова ли са страшни нещата, колкото ги четем навсякъде, гледаме по филмите? Или всъщност имаме и вариант за волности в храненето? Не, нямаме вариант за волности. Всичко е строго определено. Просто не можеш по никакъв начин да кривнеш. Трябва да се водиме по един строг режим. Ниски въглехидрати или липса на въглехидрати. Мазнините също са сведени до минимум. И така. Тоест, какво представлява, да речем, едно дневно меню? Каква е закуската? Колко хранения има? Защото повечето млади хора в момента спазват такъв тип режими, като, да речем, калориен дефицит и горе-долу се стремят да бъдат по този ритъм изградени храненията им. Може ли ти от първо лице да ни кажеш как се хранеше ти? Значи, това, което мога да кажа, че храната за един бодибилдър, един културист или човек, който се занимава професионално с фитнес, съвсем е далече хранителния режим от нормално здравословно хранене при млади хора или като цяло при хората. Това не е препоръчително да се прави от нормалните хора. Тъй като има дефицит, нали, на мазнини, на въглехидрати, съответно ако има по-натоварено ежедневие човек, било то психически, физически, липсата на въглехидрат не е добър вариант. Бих препоръчала да се спазват режими, като да се изключат всички мазнини, да нямат теста, газирано. Нали, това са неща, които трябва да са изключени от менюто за здравословно хранене, за нормалните хора, за хора като теб и мен вече. Но при състезателите е друго. Там вече наистина е всичко строго. Там закуската евентуално може да включва овесени ядки, иначе препоръчително е да бъде примерно белтъци с някакви добавки, примерно. Зеленчуци, да, имам. Така, на обяца може да хапнеш някакъв въглехидрат с месо, примерно. И пак салата или зеленчуци. И вечер е изключен въглехидрат, съответно са примерно яйца и аз не ям месо и риба, затова казвам яйца. Ям яйца общо взето през целия ден. Яйца и салата, яйца и примерно зеленчуци. За другите хора може да е риба и зеленчуци, риба, салата,
месо, чисто месо, като казваме чисто, имаме предвид... Без тластини. Без, да, без мазнини. И това е. Това е режима на един... Строгия. Спортист, да. А ти как успя да превключиш от този режим в момента на този, който си вероятно? Отново се храниш здравословно, да. Но как се промени начинът ти на живот? Ние междувременно може да приготвяме. Да. Аз мисля, че намачках банана. Супер, да, много добре. Ами, режима се промени доста. Докато бях временна с Бепчо, нямаше как да пазя изцяло строг режим или дори здравословен, защото то понякога, може още малко да сложим, понякога просто много тисе. А това е скир, да кажем? Това е скир, да. Или кисело мляко също става, нали? Ние сме избрали скир, по-здравословния има вариант. Има повече протеини. Точно така. Разбъркваме бананчето с скира, да не се получават бучки. И така. Превключих, първо минах на нездравословно хранене, докато бях бременна, след което минах на режим вече, след като малко се по... Нали, когато родих, поусвестих малко, минах и на режим. Като режима ми не изключва въглехидрати, дори мазнини не напълно, просто са полезни мазнини. Така, това е прясно мляко, може да се сложи и бадемово. Слагаме около 100-150 мл, според зависи, нали, количеството, което може да изяде човек сега. Има хора, които могат да хапнат много, нали, да изядат много на закуска, има хора, които не могат. Не е нужно да се разхищава, всичко е строго индивидуално. Пак разбъркваме, за да нямаме много бучки, за да е по-вкусно, нали? Да. Това, пак казвам, е добър вариант да се направи през нощта, което първо ще спести време сутрин, ако бързате за работа или за някъде. Второ, ще отпочине закуската, така да кажем. Ядките ще поемат от течността. Да, и няма да са тежки за... когато се приемат, няма да са тежки за храносмилането. Това е, по принцип, за ядките, увесените, това е задължително. Не трябва да се консумират веднага. Единственият вариант, в който може да се консумират веднага, е да се пасират. Нали? Тогава добре, не... Шно. Да. Тогава не натоварват толкова храносмилането. Така, слагаме овесени ядки, да кажем шепа и половина. Пак разбъркваме хубаво. Трябва да се получи една средно гъста каша. Но, да. Да, но не е точно каша, защото тя, когато престои, се сгъстява достатъчно. Може да ми помогнеш да сложим някъде около, да, шепичка. Зависи пак кой колко обича. Така достатъчно? Да. И тези, значи овесените ядки и чията, когато престоят за цял вечер особено, те поемат течността и съответно тази каша в момента, както я гледаме, е леко течна, тя ще стане доста по-гъстичка и много приятна за консумиране. Вкусна. Вкусна. Със сигурност е вкусна. За да бъде още по-вкусна и напълно завършена, нали, според мен и моите виждания, трябва да се добави или, примерно, фъстъчено масло, тахан, бадемов, сусамов, всякакъв вид тахан може да се добави. Това вече е според... Да добавя? Да, можеш да ми помогнеш страхотно. Какво количество? Една лъжичка пак. Толкова достатъчно? Страхотно е, да. То е идеята, е прекрасно. Да, идеята е да доувкуси кашата. Така, искаш ли? Случват се нещата. Да, ето така. Разбъркваме хубаво, за да се разнесе тахана навсякъде. Ето така. И сега вече е момента, в който трябва да украсим. Точно така. Вече може да си украсиме, за да имаме, защото в днешно време е важно... Това, което ядеме, освен да е вкусно, първо полезно... Първо си храним с очите. Да, да и красиво. Може ли аз? Разбира се, много ще съм ти благодарна. Така. Ето тук мога да оставя, нали? Да, разбира се. И може да добавим и плодове, не само за украса, а разбира за разбира се, те даже са полезни. Може да се добавят също така ядки, сурови, било то орехи, бадеми, всеки кой каквото прецени, нали?
Така че да ни е приятно. Да е вкусно, да. Добавим трябва да се храним и да ни е вкусно. Здравословното в никакъв случай не означава безвкусна храна. Храна, която просто защото казваме, че трябва да се яде, да я ядем. Не, тя може да бъде много вкусна. Може да се добави мед, ако има хора, които обичат. Но нали сега, възможно най-чистия вариант на хранене е този. Но винаги може да се, ако не целиме чак толкова чисто хранене, може да се добави мед, агаве, кленов сироп. Може да импровизираме. Винаги може да се импровизира, да. Важното е да се, поне да се стараем да се храним най-дея по-здравословно. Да, да. Много благодаря за разговор и за вкусната купа, която ще опитам 100%. Само малко да може да се промени консистенцията и ядките да поемат от млякото. Желая ти всичко най-добро. И аз благодаря ти за поканата. А ви останете с рубриката Здравословна закуска, като видите необходимите продукти. А след това се насладете на красиви отвън и отвътре с Дони Василева. Необходимите продукти са: един банан, една втора супена лъжица скир или кисело мляко, 150 мл. Ядково или прясно мляко, една шепа и половина овесени ядки, една супена лъжица чия, една супена лъжица фъстъчено масло или тахан, една шепа горски плодове.